Този епизод. Какво накара Килиан Бапе да направи рязък обратен завой на 180 градуса от посока Мадрид, отново към Париж? Нашата гледна точка. Какво най-вероятно му е било обещано, за да бъде убеден, че оставането в Пари Сен-Жермен е верния ход? Пари, или всъщност безумно много пари и власт, дори на ръководно ниво. Не е ли опасно подобно предложение за развитието на футболната игра като цяло? Играли по джентлменските правила, Килиан Бапе? и дали пък след отмятането от договорката с Реал Мадрид неговото реноме няма да понесе тежък удар. Всичко това и много други любопитни гледни точки. Останете с нас на Борда Game. Здравейте, аз съм Ники, а вие отново гледате канала Борда Гейм. Сами разбирате, днешният епизод е посветен на изненадващото за мнозина, признавам и за мен решение на Килия Мате да остане в Пари Сен-Жамен. Сякаш всичко с Реал Мадрид беше договорено, той трябваше да премине. При Берите беше забелязван в Мадрид, може би минавайки медицински прегледи, но в последния момент, на последния момент, Килиан Мапе връщи, че ще подпише нов тригодишен договор с настоящия си клуб. Говори се за ни фрапиращи финансови стойности, за ни огромни суми, които получава още при подписването, съответно огромна заплата, това, че ще има роля в избирането на треньорите, едва ли не и при решенията за селекцията, но за всичко това ще стане дума след малко. Не искам да губя много време, това, което тук съм направил на дъската, Uh, зад мен, очевидно задрасвайки Мадрид. Буквално uh, наистина този трансфер изглеждаше сигурен, общо взето като този на Холанд в Манчестър Сити и никой нямаше съмнение, но видяхме как в рамките на една седмица започнаха да се появяват тези информации, че нещо май се обърква плановете на Флорентино Перес и хоп, наистина Килен Бапе си остана в Париж Сен-Жермен. Всичко ми напомня на начина по който Неймар беше привлечен от парижани и пак така уж всичко няма как да се случи, невъзможно и изведнъж бразилеца премина в Пари Сен-Жермен и сега ситуацията абсолютно същата. Намерили са начин от ръководството на Пари Сен-Жермен да убедят Килиан МП. Как точно ще ви кажа моята интерпретация след малко. Това, което съм направил на дъската, наричам мисловна последователност. А именно ще ви покажа всички неща, които са ми изкочили в съзнанието спрямо моите знания, спрямо всичко, което съм прочел и нещата, от които съм се информирал. от нещо базово, съответно имаме а, това събитие, оставането на БП в пари Сен-Жервен, но там насетне всичко, за което съм се сетил и за мен наистина е много важно в този казус. А той наистина е казус, защото а, този обрат в неговото решение може да се окаже исторически огледна точка на предложението, което получава. Вижда се явно, че има как да убедиш всеки един футболист в нещо, може би с много пари, с неща, които са нетрадиционни, безпредседентни, които му се обещават в договорите, вкарват се в а, споразуменията и така един футболист получава повече власт. Дали това е здравословно за играта? Наистина ще стане дума след малко. Тоест, започваме за мен първото нещо, което трябва да си признаем е, че финансовия контрол, говорили сме много пъти за финансовия ферплей на УЕФА, това е един абсолютен мит или поне мит за най-най-силните тези с най-мощни собственици, хора с огромно влияние в световен мащаб, в много организации, защото знаем, че такъв е дори президента на Пари жермен на Серал Келаифи, камо ли пък собствениците на отбора от Катар. Тоест, финансовия контрол Съществува за едни, особено за малките клубове, да гледаме дори и нашата действителност. Има достатъчно много клубове, които знаем, че за едни дългове от 200-300 хиляди евро а, са на път да загубят лицензи. Говорим за грандовете, няма какво изобщо да се крие, и за Левски, и за ЦСК. В последните години постоянно се спекулира с тези лицензи, с задълженията към някакви футболисти, които са в рамките, да кажем, на 1, 2, 3 милиона. При тези отбори говорим за едни огромни суми, които се харчат. Никой не може да докаже откъде идват точно тези приходи. Сигурен съм в това. Да, знаем, че например отбор като Челси и Стърпяна Казани имаше такова за Барселона, за Манчестър Сити, заради привличането на прекалено млади футболисти. Тоест за едни има как да се налагат санкции. А, знам, че и феновете на Реал Мадрид и Барселона са наясно и няма да се разсърят, като каза, че и двата клуба имат огромни дългове. При Барса още повече, че за това се говори постоянно през последните две години. И въпреки това тези клубове продължават да функционират и да харчат пари за трансфери, да Дават доста големи заплати, няма някакво окрутяване. Тоест финансовия контрол, нека си го кажем честно, да, негласно а, съществува, но за най-големите, за най-влиятелните футболни клубове този финансов контрол просто не е факт. Защото, да, много хора ще кажат, Парис е много бляскава марка. Да, така е. Аз съм имал щастието да видя с очите си колко излъскане облика буквално те заслепява дори и на стадиона на Парк Депренс, изобщо на маркетинга, на рекламата много фланелки се продават, особено след привличането на звезди като Неймар, преди това е Брахимович, Меси, Мбапе. Факт е, Пари Сен прави много пари от реклама, от продажба на артикули, но нека не се самозалъгваме. Само най-най-големите клубове, в това число, може би в момента Ливерпул е водещ предвид страхотното представяне напоследък, пък дори и Манчетър Сити, имаме Манчетър Юнайтед, Реал Мадрид, Барселона, Милан, Интер, италянските грандове и така нататък ще забравя някой със сигурност, но това са клубовете, които генерират най-много печала от продажбата на артикули. Докато при Пари Сен-Жермен никой не може да ме убеди, че цифрата е толкова голяма, че отбора може да си позволява, както се говори, да плаща 150 милиона евро Както ние казваме в България, на ръка на Килиан Бапе при подписването на договора. Така че, нека започнем от тук. Да забравим за финансовия контрол. Иска ми се все по-малко да се говори за това, тъй като видим, че при едни а, той се спазва или поне се гледа за него, при други изобщо не се взема предвид. И има кулове като ПСЖ, които вече дълги години продължават да харчат им несметни пари, дори вече никой наистина не ги брои, а, не гледа колко са те. Но пък харченото продължава и всичко си върви. Клуба продължава да си има този бляскав имидж, макар че дори в Шампионска лига някой ще каже от там приходи, ами пак не са толкова много, тъй като ПСЖ и е финалист всяка година, дори от наградния фонд печели толкова. За Лига 1, изобщо да не коментираме, там приходите от телевизионни права са толкова малки, че в Лига 1 дори има кръгове, в които има само 2 часови пояса, да кажем, в средата на седмица в междинни кръгове, в които се играят мачове. Това ви е достатъчно, за да знаете колко пари се печелят от телевизионни права. Няма друго първенство, което си позволява нещо подобно, да има по 5 мача, 2 часови пояса. Всички други първенства, знаете, мачовете са разделени през 2 часа, за да може всеки да има рейтинки и телевизионни зрители. Стига толкова, не искам на всяка точка да отделям чак толкова много време, искам да съм по-бърз. От тук преминаваме директно към а, следствие, към извод. С пари абсолютно всичко е възможно да се постигне. Ясно е, че точно в този случай те играят огромна роля. След малко ще стане дума, явно, при МПП имало и допълнително убеждаване с други неща. Но парите са в огромна стойност. Те първа, може би, ще разберем в годините дали тази сума от 150 милиона на ръка при подписването е занижена или завишена. Но окей, ще бъде някъде там, което са безумно много пари. И най големият проблем е, че добре, собствениците на пари Сен Жермен ги имат, но какво се възпитава у феновете, у малките деца, у младежите, изобщо у хората? наистина, че с много пари може да се постигне абсолютно всичко. Дори когато играчите и суперзвездата Килин Бепе е решил, че ще играе в Реал Мадрид, има споразумение с Краски клуб, не се знае дали не е имал и някакъв предварителен договор да премина като свободен през лятото. И въпреки това парите наделяват и в този казус, което разбира се не прави никак добро впечатление. Признавам, за мен в тази ситуация нито действията на МБП, нито на ПСЖ ми правят добро впечатление. Споделям го директно като фен, защото всеки път казвам да, аз може да коментирам мачове, но аз също съм привърженик на играта. От тук продължаваме с следващата стрелка към това как ще гледат феновете на Килиан Бапе, как ще реагират привържениците на Пари Сен Жермен, хората, които подкрепят Френския гранд. Защото какво се оказва накрая, че Мбапе е преговарял, както самият той призна и с други клубове, дори и с Ливърпул, имал е намерението, ясното е намерение да напусне. Той самия го признава, че да, имал е вече споразумението с Реал Мадрид, бил е готов да напусне, търсил е ново предизвикателство. Изведнъж обаче, когато се споменават парите, властта, макар че МБП отрича е по тази точка, дори и по двете, две, но не говори толкова за пари, казва, че с властта не са така нещата, което пък за мен винаги показва, че има нещо определено, че ще получи а, повече власт, дори наистина на ръководно ниво. Изведнъж суперзвездата, големия футболист, големия лидер на клуба, остава за пари и власт някак си това не съвпада с ценностите на привържениците, които обичат клуба заради неща много по-важни от парите. Всъщност обичта към футбола и към клуба за всеки един човек няма нищо общо с парите, а има общо с успехите, с ценностите, с обичаите, с традициите и така нататък. Така че ми е много любопитно как или ще бъде прият. Защото да, в Париж има също много заможни хора, за които със сигурност това с парите не се явява никакъв проблем, че ПСЖ е действа по този начин, но има много хора, които не вярвам, че ще бъдат доволни от цялостното развитие. Още повече, че явно Мбапе си е търсил и други изходи. От тук насетне, Продължаваме с лоялността и в двете посоки. Според вас може да ни кажете и в коментарите действа ли лоялно Килиан Бапес спрямо Реал Мадрид, след като явно доста дълго време е бил убеждаван, искал е да премине там, И е подобно намерение, поставил го е в съзнанието си, такъв е бил плана му, изведнъж се отмята буквално дори след последния възможен прозорец, в който имаше как да го направи и обявява оставането си в Пари Сен-Жермен. За мен той не е лоялен и в двете посоки. Първо, доста дълго време мутаеше ПСЖ, не знаеше какво иска да направи и търсеше най-добрия вариант. Явно е взел решението и сега изведнъж хоп обратно или както казвам в България, нали така фурнаджийска лопата. Общо взето в момент се получава нещо подобно. И сега идва въпроса, не страда ли реномето на Кинемапе? За мен лично да, аз го харесвам страшно много. Той е извънземен футболист. Вероятно, дълги години може да печели златната топка поред със своите качества, още по-джеокато разполага с а, тази. Светкавична бързина с този изключително рязък старт от място, супер техника, елегантност и изящество, техника на завършващи удар, подобрява играта си с глава. Той е просто завършен футболист. Трудно може да сте любители на футбол и да не харесвате Килиан Бапе. Само, че в случая на момента му, изведнъж, поне за мен получава тежък удар. Защо? Защото той използва оправдания на дете, веднага след обявеното решение и говори за това, ами аз видях, че проектът е променен, реших да остана, нямаше нищо конкретно, аз ще си го кажа, нямаше нищо мъжко в неговото изявление. Всичко бяха някакви оправдания от детската градина, както аз и ги наричам в главата. А това не е детска игра наистина. Тук говорим за много привърженици. Може да те да не са фенове на твой клуб, но те са лични твои а, запалянковци почитатели, хайде така да се изразя. Съм сигурен, че има много хора, които не остават никакъв впечатлени от поведение на Килема П. от всичко казано, в което влиза и съответно намерението му или поне а, това, че счита в бъдеще все още за възможност той да играе в Реал Мадрид, Появих се някои такива информации, че видите ли той се надява все пак в бъдеще, може би има как отново да играе за кралския клуб. Ама наистина ли някой всъщност вярва на такива информации? Защото Реал Мадрид за пореден път, както и Барселона, получава тежък удар от собствениците на Пари Сен-Жермен. Флорентино Перес буквално е изигран. И въпреки това, Килембъпе вярва, че може да играе уж за клуба на мечтите си, както се считаше. Макар че аз вече не го вярвам безпрекословно на подобно твърдение, той счита, че може да играе за Рамадрид. Аз поне не виждам как това би се случило. Написал съм тук неолеквали, защото той за мен като личност, като персонаж. Като характер, наистина улеква в този момент заради подобни действия, заради подобни много странни оправдания, не зае много ясна позиция. Личи си, че буквално в последния момент е взел решението и струмиш, че все още не е сигурен, но договора, както се казва, е подписан. И също това ми прави неприятно впечатление, че много път се говореше с анализи и в Испания и в Франция, че Килен Бапе, виждате ли, е човек, който иска успехи на отборно ниво, че не го интересува само индивидуалната слава, че иска да печели с отбора си, да играе за Шампионска лига всеки сезон, че иска да бъде в клуб с огромно реноме, с блясък и така нататък. Ето, че обаче тук май се показва, че той проточита да играе в Лига 1, да вкарва много голове, да бъде лидер на отбора, дори с наличието на Меси и Неймар и някакси успехите на отборно ниво остават на заден план. Поне на мен така ми изглежда. Продължаваме с изводите. От тук, в мисловната последователност, както ви казах, стигаме до убеждаването. Както се появиха много информации, слухове и спекулации, Килия МП бил убеждаван от бивши френски президенти, от собствениците на Пари Сен-Жермен от Катар, от свои приятели, които са помогнали още за трансфера му от Моракова в Пари Сен-Жермен, т.е. от кого ли не. И накрая излиза, че всякак казуса БАПЕ, преминаване в Мадрид или оставане в ПСЖ, е прието във Франция като е, въпрос на национална чест, на национална гордост и сякаш Франция иска да покаже на другите големи нации, дори на Испания. И тук не говорим само за организации като а, Френската футболна лига или Ла лига. Говорим наистина за конкуренция на национално ниво. Франция иска да покаже на останалите големи нации, че видите ли супер таланта в, в футбола Килиан Бапе, супер звездата, която искат всички на континента, може да си играе във Франция и ние да и се радваме. Това наистина показва а, някаква конкуренция и ако сега някой каже, ами не, не, е точно така, веднага се сетете за всичко, което сте прочели относно реакцията на Ла Лига и на президента Хавиер Тебас за предложения договор от ПСЖ, как ще бъдат сезирани а, нужните органи, за да се вземат мерки срещу нещо подобно, както е изключително опасно за развитието на играта. Това не е случайно и това показва, че в Ла Лига, нали си представят Мбапе влиза в испанското първенство, след като и Кристиан Рано и Меси са там, с влизането на Мбапе, Лалига отново придобива един много по-приятен, много по-бляскав облик. Със сигурност и маркетинг кампаниите вече са били абсолютно готови от страна на испанците. Били са готови да садят публичното пространство с информации, с новини за МБП, да го поставят на челно място в представянето на продукта си. И точно реакцията на Испанската Ла Лига показва, че явно трансфера буквално е бил считан за сигурен. И стигаме пак до въпроса. Освен парите и явно тази ръководна власт какво друго може да обещава на Мбапе и какво по-скоро го е накарало да остане? Аз съм написал Кавани и тук ще напиша числото 200, защото 200 са попаденията на Единсон Кавани с екипа на Пари Сен-Жермен във всички турнири. Той е рекордьора в клубната история. А, още преди една година да се говори, че Кирен Мбапе иска да напусне едва когато го подобри. В момента има 171 попадения Кирен Мбапе, т.е. не е никак далеч. За 3 години какъвто е договор, но ще вкара много повече попадения, но това определено от спортно-техническа гледна точка може да е негова цел, плюс печелването на Шампионска лига, плюс това да се превърне наистина в един от легендарните играчи в френското първенство, макар че наистина това не изглежда като толкова трудна задача. Но да кажем, че рекорд на Кавани и Шампионска лига остават някакви опорни точки, върху които можем да се спрем, когато защитаваме избора на Килимбапе, като изключим договорните отношения, парите и всички други класи, които са а, включени в този договор. Ние дори няма как да знаем кои са всички те. Продължаваме с някои изводи. А, сега вече тук става объркването с многото стрелки. А, а, всъщност преди да задам този въпрос, какво освен парите, трябваше да ви покажа а, моето мнение и а, моята интерпретация, че след като все пак е намерен начин от ръководството на ПСЖ и от всички, които са го убеждавали да бъде пробит Килиан БП, да бъде накаран да остане в Париж, явно, че той не е бил напълно сигурен за Реал Мадрид. Аз не виждам иначе как ти ще си убеден като лично, че искаш да направиш нещо и 5 секунди преди да го сториш, някой ще те убеди. За мен той не е бил сигурен, защото ПСЖ, ПСЖ не се отказва вече дълги месеци. Още от миналата година имаш информация за това, че договора не е приятел от БП, че има неразбирателство. И след толкова дълго време на конфронтации, на несъгласие, изведнъж се постига такова. И сега, тук може би преувеличавам, признавам си, може би Килиембъпе за мен към момента показва, че няма смелоста да отида да играе в друго първенство, където определено той може да не е голямата звезда. А след малко ще ви кажа и то веднага ще ви кажа защо в момента той е голямата звезда. Ще ви върна към интервюта на МБП преди... Около 2-3 години, тогава много често го слушахме как казва, аз съм, знам, че съм много добър трябва да се подобрявам, трябва да работя, но когато става дума за Меси, Неймар и Кристиано Рано, винаги цитираш тези три имена. Когато аз съм на терена редом до тях или гледам техни мачове, имам контакт с тях, аз винаги подхождам с огромно уважение. Те са най-добрите, те са най-добрите, те са най-добрите. Казвам го е десетки пъти. Сега обаче Килиан Бапе изведнъж видя, че когато е дори на терена в един клуб, в един отбор с Неймар и Меси, двама от така наречените негови идоли, той изпъква на тях, защото през този сезон наймар отново имаше проблеми с контузии, не, е, кой знае колко впечатляваш, а, не е чак толкова грандиозен и първият сезон на Лео Меси в ПСЖ при всички положения и съответно изведнъж Келин БП се видя наистина като водещата фигура в проекта. И пак ви връщам към неговото мрънкане от предишни сезони, че дори хора като Анхил Димария, който сега между другото напуска и Неймар са предпочитани от ръководството и считани за големите звезди на Пари Сен-Жермен и към тях има по-специално отношение. Също той се дразнеше на това, че дори човек като Ди Мария получаваше по-специално отношение от ръководството, дори от феновете. Иначе винаги е казвал, или поне такива бяха спекулациите във Франция, че Неймар не му е проблема, но дори и факта, че а, Ди Мария или Маркиниус, а, или да кажем Келор преди, а, че има други играчи, които едва ли не е са поставени по-високо в иерархията от него, че това не му харесва. Сега изведнъж той се явява в центъра на иерархията. Той говори за променения проект, какво може да означава това и веднага да ни накара да си замислим. Ами, например, да повярваме на спекулациите, че катарските собственици са решили да се разделят с Неймар заради проблемите а, извън а, футболните терени, а, там рождените дни на сестра му, запознати сте с случая много добре, сега не е нужда да се шегуваме по тази тема, а, но факт, много контузии, някакси на моменти е преклено, не сериозен, то се играе, то не му се играе. Много има спекулации за това, че Лео Меси ще продължи кариерите в Съединените Американски щати, защо не е още това лято, аз не го изключвам по никакъв начин, или поне след още един сезон. А, и изведнъж Кири МП се превръща в център на Вселената, да ако приемам, че тези двамата ги няма. И както ви казах, през миналия сезон той показа, че дори с тяхното присъствие, той може да бъде по-добър от тях, да бъде лидера на Парисен Жермен. И това може да е накарало Ръководството сега да му каже, ние видяхме, сега ето ти тази възможност, ти ще бъдеш водещата фигура. Но под водещата фигура, лично аз винаги разбирам човек, който има. Правото да се изказва пред всички в съблекалнята, неговия глас да се слуша на, на терена, той да определя на моменти какво е поведението на отбора, дори да помага на треньора в наставленията, предавайки ги от наставника вътре на игрището. Но аз не разбирам властта за един футболист и това той да бъде център на един проект да означава избиране на треньора и а, поне за мен това би бил, написал съм края на футбола, не го приемайте буквално, края на футбола е такъв какъвто го познаваме, защото да, негласно, ние всички сме наясно, че в много отбори футболистите, особено когато са с по-големи характери в съблекавнията, буквално избират а, дали треньора да остане, да си тръгне, кой да дойде, има недоволство. Много пъти четем, футболистите на този отбор не харесват този треньор, искат другия и тем подобни, и тем подобни. А, и това е факт, това съществува. Но когато вече го има на хартия, ако такова не се включи вече в някакви договори, нещата придобиват съвсем различен облик, тогава вече треньорите тотално ще загубят реномето си, те ще олекнат на фона на футболистите и тотално ще се измени и Uh, разбирането за футбола, uh, начина по който гледаме на играта и uh, по който се случват и отношенията между играчи, треньори, ръководство и така нататък. Наистина говорим за нещо изключително опасно. И тук вече идва и момента с uh, мнението на другите играчи, дори в Сен-Жермен. Те биха ли били доволни един човек сред тях да решава подобни въпроси? И всъщност едва ли не когато Мбапе не хареса, че Паредес примерно, не му е подал три пъти в даден мач или в три мача не е комбинирал достатъчно с него, не се е представял Това означава ли, че МБП може да отиде при шеф и да им каже, ами да, Паредес не трябва да играе повече, кажете на треньора, аз нали така и така определям треньора, съответно вие си направете преценката и едва ли не Кирен БП ще реди състава. За мен някак си така излиза. Оттам на след не какво случва с трансферите, колко футболистите искат да играят в такъв отбор, знаеки, че Кирен БП, например, има а, такава власт и се слуша неговата дума, дори при решения за селекцията. Просто нещата за мен някак не се връзват. И накрая, последната стрелка, която съм поставил, води до думата съдба, поставил съм въпросителен, казвал съм, не че много вярвам в съдбата, но някак си обича ли съдбата, обичали този свят подобни решения, които са водени, пак казвам, не можем да сме сигурни, че е така, но по всичко личи, предвид, че информацията идват от всякъде, решения, които са водени от пари, от жажда за власт, от жажда за това да бъдеш звезда, да покажеш голямото си его, да бъдеш в центъра на вниманието, никой да не те засенчва. Такива решения рядко биват възнаграждавани от съдбата. Може би случая ще бъде различно, може би аз напълно греша в своята преценка. Кажете ни и вашата в коментарите напълно свободно може да го направите. Много ми е наопитно всеки какво мисли за поведението на МП, тъй като към момента не виждам някакви, кой знае колко гръмки коментари, че той е направил нещо грешно. В моите очи това не е никак окей. Okay. Наистина, признавам си, за това съм написал изписал цялата дъска и мисля, че ви дадох максимално добра гледна точка, поне за, за моите и за нашите виждания в канала Board the Game. Оттам на сет не сте вие, може да ме опрекнете, може да кажете така. Просто каквото ви, каквото ви идва в съзнанието, първосигнално, защото това са първосигналните неща, които аз се сещам, вероятно има и още, но това са основните работи. Кажете ми и вие как виждате развитието на Казуса МБП точно какви проблеми може да създаде той. Добре ли е за Пари Сен-Жермен, ако сте фенове на отбори го харесате? Добре ли е за че остава и няма да играе, да кажем, за Реал Мадрид срещу още по-силни отбори в Ла Лига, всъщност Френската Лига, но дали пък не е по-силна от Ла Лига. Има много перспективи, много интерпретации, които могат да бъдат направени. Включително и още една. Оставям тази теория за последна и ще я преразкажа буквално с две или три изречения на тази мисъл ме наведе изказването на Лапорта. Не че аз съм негов голям привърженик предвид действията му в Барселона и назад в миналото и сега, и той е много противоречива личност, но Лапорта казва, че футболистите на Пари сен в някаква степен са заложници на собствениците и изпълняват каквото им се каже. Дали пък и в тази конспиративна теория за това, че Килиан Бапе по някакъв начин е бил принуден и му е казано, че трябва да остане на всяка цена, че да, ще получи много пари, но съответно, че няма а, много мърдане, че няма избори, няма как да отиде в Реал Мадрид. Струва ми се, че можем да мислим и по тази ос, но много за кратко, нека не вярваме точно на такива неща, но пък и да не отричаме напълно евентуалното им съществуване, тъй като някакси дори ми се струва на моменти удачно и някакси това е логично обяснение на всичко случило се. Както и да е. Кажете ни вашето мнение в коментарите. Дори да е по-просторен коментар, ще го прочета с удоволствие, защото това дава и за мен различна перспектива. Аз не натрапвам на никого, че моята е вярна. Затова ви показвам, искам и вашето мнение. А ако ви харесва клипа, ще се радвам да оставите оценката си, съответно и за нашия канал, ако станете наши абонати. Коментирайте, споделяйте, каквото и да направите ще бъде полезно за нас и ние винаги сме ви много благодарни. И благодаря още веднъж, че изгледахте и този епизод. До нови срещи на Board Game.